Ами, честно да ти кажа, не знам как, не мисля, че съм човек, който трябва да се... Не знам как да се опиша. Трябва да ме опишат моите приятели. Не, аз доколкото това те са ми казвали, знам. Доколкото са ми казвали, не знам дали е истина. Била съм добра приятелка. М, Била съм печена, била съм голяма... Била съм много луда. Ам, Правила съм много шантани неща. Ам, Била съм хубава, което не е вярно. Не е вярно. Още какво? Понякога мога да се сърда за глупости. Ам, Обаче най-гадното е, че като нещо се ядосам или нещо стане и съм супер бясна, си го изкарвам на хората, които не трябва. И това го казвам специално заради Десислава Георгиева, защото тя най-добре знае. И абсолютно винаги си го изкарвам на хората, които не го заслужават. Супер бързо се паля и казвам неща, които не ги мисля. Понякога ги мисля, да, обаче и по-добре с повечето време не ги мисля. И гордо е това, което... Гордо е това, да. Сега няма да правя филми дълго по 3 часа, така че